Кире, последно ще покажа, хайде. Да не кажеш два силни кошера има тоя и ги показвам. Разочаровах се. Така. Показвам ти, Кире, какво става тук. Така. Да не го варим цели. Варим само средни рамки. Той трети магазин, Кире. Помнят децата, ама ядат ли го, помнят ли го, значи втори път пълни по два магазина и заминават. Така, друга тройка, Кире. Ама пчели поне има, мойна. Поне за пчели няма дразни. Дей, ще издат хранилката, Кире, ще издат. Ама няма. Няма. Тем. Той друга клърка. Забелязваш ли? Как има? Лонче, някъде чувал.